А наред с всички споменати към този момент, още един ключов футболист напусна Хебър в края на отминалия сезон, визирайки полузащитника Алехандро Серано. Именно по този начин Асен Дончев сега опитва да получи топката и го прави. Почти стъпил на аут линията, в близо до вратата на Хебър, откъдето следва центриране. Марк Емилио Папазов застана на пътя на топката. Вероятно възможност за последна атака за ЦСКА. Енес Махмутович реши да стреля нещо, което струва ми се бе на топката от норвежеца. И в последствие интересен опит за подаване, което не сполучи на първо време. Все пак Кареасо към Папазов, който центрира нещо, което от опит за взаимодействие можеше да се окаже. Емилио Папазов пробва центриране, там обаче Риан Сенхаджи нямаше проблеми. Участва в разиграването на топката. Отлична работа тук на Станислав Шопов и Марк Емилио Папазов. Шопов стана твърде малък ъгъл пред Станислав Шопов. Участва в разиграването на топката. Отлична работа тук на Станислав Шопов и Марк Емилио Папазов. Шопов стана твърде малък ъгъл пред Станислав Шопов. Тази топка, ако стигне до футболиста Крумовград, посато можеше и да има проблеми, само че Мено Кох разчете ситуацията предпазливо и внимателно. Тук има засада също Марк Емилио Папазов.